Как я пак? Абе, какво Лесбиян. Абе, педерас, бе, педерас. Ама, мъжко или женско? Така му кажи, бе. Едно. То даже То. не е педерас, той е травестит. Той е като то Травестит, клоуна абе. от оня. Абе, не, бе, То. травестит, бе, травестит. Той е като она, дето я даха по новините, она, каква беше, Емили. Емили практикоптерът. Страната, после вика, аз съм дошъл да видя брат ми, да ви имам и шуробаджанащината да ви имам. Нямат нито култура, нито образование, няма да им падаш на нивото. Бе, вече всякакви от пъти под път идват, стават политици, майка ушива. Шира са. Той не е хоритър сигурно в живота си. Абе, той не е стъпвал казарма, ти ме викаш от театър. Абе, култура, бе, култура, нали? Това е политик. Ба да, те трябва културно. Pero приятел, нищо не са направил. Отчало ги слушам тук последните години. Сега, няма нито е тая култура, Кой нито ни? тая Какво мисли за кмета? буржуазия. Какво мисли за кмета? Шуробаджанащи на Селендур. Няма никакво уважение към мен. Към по-старите. Няма нещо. уважение към старите. Ти що му параш на нивото, бе? Кой няма? Ще го е бал Пити го, пити го, шуробаджанащи. що пада на нивото. Пити, що му пада на нивото. Съм агресивен малко. Като така ми кажат. Като... Направо пуям. Не бе, те нямат уважение, бе. Те Мъка не са никой. възпитани, бе. Какво мислите за него? И тихо началника идва. Правете се, че